1994. Годината на нашата национална идентичност. Световното първенство по футбол и гласа на Борис Касабов. Отбор сме, кой каквото ще да говори. Нищо не може да се сравни с щастието и гордостта от нашите национали. От това, че сме четвърти в света, а четвърти в света за нас е все едно да сме първи в света, защото все пак това е футбол. Цар футбол. Кременлиев, Даниел Боримиров, Красимир Балъков. Бързаш. Никога преди и след това не е имало толкова много концентрирано, наситено, интензивно щастие, колкото в онова лято. Един от разказите за триумфа на България на световното първенство е разказ за малките, които се опълчват срещу големите, разказ за онези брадясали пирати, които сякаш там не им е мястото. Побеждават и то, както после се разбира, без особено много дисциплина, с махмурлук, както много от тях сами признават, по-български. Очевидно, Стоичков е голямата звезда, голмайстор на световна звезда. Ето го Христо Стоичков какво ще направи. Направи най-идеалното, което може да се направи. Ето ги героите на този мач Христо Стоичков и Наско. Имаше ли време за мислене в тази 60-та минута, Христо, или всичко дойде отвътре интуитивно? Просто бяхме сигурни, че няма да загубим този мач. Както бяхме сигурни срещу Гърция, че няма да загубим, така бяхме сигурни днес, че няма да загубим. Много съм радостен, че целият отбор се постара да направи това, което трябваше, което постави Димитър Пенев. Мисля, че гола, който отбелязах, е дело на целият отбор. А оттам нататък вече се проявяват и голмайските качества. Един от символите на световното, който и международните медии забелязаха и превърнаха в един талисман на този балкански, победоносен, кръстоносен ход по пътя към върха, беше Трифон Иванов Туню. След мача България-Мексико бях в едно бинго и печелих пари. Изпечелих наистина пари, заедно с китариста Тони. Мъртва пияни, след еуфорията, след дуспите и след този невероятен, този уникален Боби Михайлов. Този фантастичен, този невероятен Боби Михайлов. Това е най-радостният миг в моята спортна кариера. На всички мачове излизахме по улиците, знамена, скандиране. Това беше най-уникалната еуфория, която въобще в България имало някога. Все едно сме спечелили Втората световна война, ние сме избили руснаци и немци и сме превзели света. Великолепно изпълнение на Христо Стоичков! Топка за Лесков! И гол! Призовавам българите да се радват и да не се мразят. Голямата победа е наша. Всички хора тогава бяхме на една вълна. Аз си спомням на Орлов мост, задръствани от коли. Една кола леко удари друга отзад. И аз викам, сега тук сте една въргала. Те излязоха, започнаха се прегръщат българи, юнаци, майната, колата е желязо, ние победихме. Беше уникална еуфория. 94-та е паметна година за всички. И другия разказ, който заключва големия разказ за представянето на България 94-та, е разказа за системата, която ни прецаква. Начина, по който според почти всички България е прецакана от съдята и затова не отива на финал с Бразилия, отива Италия. Малкият, който се опълчва срещу големия, но системата най-накрая намира начин все пак да го прецака и той да не стигне чак на върха, който е заслужил. Леко се завихря тая връзка между чалгата, мутрите, футбола, ВИЗ-2. Застраховани сме в ВИЗ-2. Как се запозна с Жоро Илиев и с Карамански? Те видяха хората, че не съм мързелив човек, че обичам да си работя работата и ми предложиха да бъда под тяхно крило. Причистиха ме към един човек, заведе ме на Сточна гара, в една шивална, ушиха ми 2 костюма, облягаха ме, обука ме, сложиха ми един пейджер и започнаха да се грижат за мен хората. Концерт правих в зала на Версяла, тогава ме организираха.
Закуски Кравай и Сладкарница Магурата променят българската култура. Емблематични места, на които се събират двата типа хора, които два типа хора всъщност не са ли двата типа хора и до днес. По-важното е, че недвусмислено Магурата победи. Има само партия Магурата. Нещо като БСП, СДС обединена, нали разбирате? И така, заклевам се. Нашия девиз е да върви далаверата. Това, на което се смееш през 90-те, на това плачеш през 2024 година. Заклевам се. Има няколко класа от надпис, които владеят поп-културното пространство. Не само Куко и Каналето. Появи се НЛО. Една вечер сме легнали така и по едно време свети нещо в прозореца. Викам, бе, кой това нещо свети? Програмата ФАР. Здрасти, вика Жоре, носим ти един транш от 60 милиона. Трябва да ти го дадем. В тази държава, вика, само на тебе имаме доверие. Да не говорим за улицата. Жените винаги са ме преследвали, без да съм дал и най-малкия повод за това. Затова реших да заминах за... Реших да скъсам с всички и го направих отмах. С думата отмах поздравявам населението на Кърджалийска област. Актьори правят музика. Стефан Вълдобрев и Камен Донев се връщат от едно турне в Виена театрално. Понеже пътя с автобус от Виена до София е тегъв, с едно гребенче и една връзка ключове, те почват нещо там да си тактуват и така се ражда тая песен от нищото. В 1994 година заедно с Борис Радев и Атанас Димитров направихме студио Бел Епок. Първият клип, който заснехме, е през лятото на 1994-та, Малкият принц на Доня и Момчил. И оттам нататък започна снимане почти ежедневно на много групи, много песни, много сюжети. През 1994 година, когато снимахме в киноцентъра, където през годините на соца е вряло и кипяло, беше запустяло до степен, че прозорците по коридорите бяха счупени и се разхождаха бездомни кучета. Оттам се тръгна. Българската музика през 1994-та има няколко основни крайъгълни камък. Пиромания, които дори тогава критиците определят като може би най-добрата българска група. В този момент, освен тъмно, Пиромания бяха много силна група и много влиятелна за нас група. Първият албум на Пиромания, тогава го записахме 1994 година. Всъщност аз от началото на кариерата си съм бил по големите сцени. После започнахме да свириме. Чак 95-6 започнахме да свириме по малки сцени. Иначе всичко друго се случваше все на големи сцени. Зала Универсиада, да речем, фестивална, Христо Ботев, все и такова, разбираш. Не беше клуб от 50 или 100 човека. Реал шоу бизнес. Аз самия не осъзнавах, нали, размера, нали, на групата тогава. Но в последствие срещах много хора, които ми говореха такива неща за Пиромания, че аз беше трудно да не си поласкан, нали, да не се трогнеш. Развивахме се много бързо
Учихме се много бързо, правихме музика, която беше качествена, по-моему, и не само по-моему. Рокът е една позиция. Рокът е субкултура. Едновременно те води далече от скапаната действителност и едновременно ти показва изход от нея. Може би един от последните контракултурни албуми от преди да се случи този голям крах на контракултурната сцена е последният албум на групата Ерма, който се казва лично между един великолепен албум. Много такъв страхотна музика и много яки текстове на Любо Малковски, който абсолютно незаслужено забравен човек в момента. Той е един от тримата ни най-велики текстописци, заедно с Воев и Владо Унгарец на практика. Ако човек не успее да намери някакво свое лично, оригинално лице за нещата, той просто е свършен. Това не е творчество. Това си подражание. Когато мълчиш, когато крещиш, когато те носят леки крила, когато вървиш, когато стоиш, когато си в плен на важни дела. Ти си земята, ти си звездите, ти си с вятъра навред. За съжаление, последното нещо, за което мислят хората в момента, поради безпаричие или поради причина, че правят пари, това е последното, което е музика или някакъв вид изкуство. Хиподил пък имат съвсем друг тип провокация и на база ценности. Реално да се отървеш от фалша, от социално правилното говорене, политически правилното говорене, доколкото изобщо може да говорим за такова през 90-те. Няма да ни промените, а особено зад. Нямаме една победа, няма и какво да губим. Тежко е да си говедо, а е скучно да си умен. Хиподил са романтичният цинизъм на българската музика. Влизай тук, кучи сине! Махай се от този град! Има underground, а има и underground. Няма смисъл, аз дух на стената и плаках. Със свито сърце може да говорим за грънч банди в България, но все пак има такива. Най-характерното за субкултурата е, че тя не може да бъде бизнес, не може да бъде продаваема по този начин, по който на нас тук на местно ниво ни се иска. Представи си Sex Pistols и си представи Green Day. В единия случай Джони Ротън говори от името на недоволните хора по времето на Маргарет Татчер, рецесията, която те не виждат никога. И после същата тая музика, малко устросена, се изпълнява от продукт, от проект, който е ориентиран така, че да задоволи потребностите на тая публика. Това се случи и тук, това се случи и на Запад. Оформя се много ясно фалш. Позитивното, мекото. Липсата на послание, огладеното.
много важно събитие за 94-та в световен мащаб е Woodstock 94-та. Алчността, желанието за пари, идеята за това, че на всяка цена трябва да има печалба от музикалната индустрия. Събитието може да бъде купено и гледано по MTV Pay-Per-View. Започват големите проблеми и противоречие между каузата на едно такова събитие и духа на времето. Духа на времето вече е консуматорски. Well, I wish I didn't waste $140 on a ticket because I just walked in and nobody looked at my ticket. Nobody looked at a lot of things. Цялата публика е в као. Тази као е смесица от пръст и фекалии от тоалетните, осигурени за концерта. Had a great time. Best time of my life. Really? Awesome. И калните битки. Ключови хитове от 94-та, Green Day, Offspring. Пънкът става поп-пънк. И между другото, поп-пънка е много сериозно явление. Идеята за едно освобождаване, да не се притесняваш да си себе си, но в същото време да съзнаваш, че си малко странен, малко неудачник. В идейно отношение Black Metal е култ към дяволските сили и злите сили в живота. My name is Borja Vikanes and I play in Brüssel. The guy I killed intended to kill me, so I killed him before he managed to kill me. He tried, but he failed miserably. Borja Vikanes, født 11.2.73, dømmes til en straff av fengsel i 21 år. Vikenes ble dømt for overlagt drap. I tillegg ble han dømt for å ha tent på Holmenkollen kapell i Oslo, Skjold kirke i Rogaland, Åsane kirke i Bergen og for forsøk på ildspåsettelse av Storetveit kirkes klokketårn i Bergen. Всеки един човек може да се повлияе от нещо и тази зона, която се е събрала, примерно, за да отидеш да застреляш някой, това не мога да си го обясня. Това не знам защо. Защото, както казвате, пущено месо, никой не иска да става пущено, всеки му си живее. Хей, много престъпления, много чудеса. Майката си е бал живота сега. Приятелят ми загина от нож гърба. Сестра му я намериха с отрязана глава. Не знам за какво е направено това. За пари, за оръжие или за други неща. Но този, който си е поиграл така, трябва да се види с мъртавен нага. Ето още един пример за силата на субкултурата. Албумът на MC Guinness е комбинация от битбокс и рапиране. Албум без каквито и да било инструменти. Като нямаш нищо, имаш всичко. Рап албума на 94-та е Ready to Die на Notorious B.I.G. Биги дебютира през 94-та. Това оформя East Coast, West Coast връждата окончателно. Аз като характер може би повече релейтвам с него, но съм много по-голям фен на Биги, защото аз не харесвам това, което съм аз толкова. Не харесвам други неща. Биги е много по-близо до истинския образ на гангстера, отколкото Тупак, който пък е момче, което преди да започне да се занимава с рап, учи театър, чете Шекспир. There must be a God, cause I feel lucky, paranoid out my mind, cause all these suckers trying to rush me, am I going to jail? Look at me bailing, coming out the courthouse, all about my mail. За мен Тупак остава като доброто момче на рапа, въпреки всичко. До този момент
рапа се е развивал на андерграунд ниво, появяват се и гумени глави. Мишо Шамара с гумени глави беше първия автентичен български рапър, който си остана и до ден днешен най-големия. Идеята за свободата на изразяване най-често минава през рапа, не само заради текстовете, заради това, че те описват реално обстановката, социалната среда, насилието. Именно генгстър рапа и мечтата за успеха на бедния човек е неговия опит да изплува от блатото. Ще му разбира главата. Не знам дали е добре или не, човече. Само ще ти кажа, че си много далече. Вече ми писна и ще те натисна до стената. Тогава с пистолета в главата. Пигиди пум пум, пигиди пигиди пум. Изкуството трябва да показва всичките части от нашия живот. То не трябва да е само парфюмираната част от живота. Да. Не всеки шанс да се роди в богато семейство, да яде сутрин, обед и вечер, да има трите яденета на деня. И някои хора е да по един път на ден. И ние правихме музика за тези хора. Всеки ми казва да престана, да се ли каля. Всеки ми дава съвети, добре ли кажете, да се обличам добре, да се правя на добро момче. Но когато нямам в джоба си, букнат лев, се налага да бомбаря някого с кеп. Имаше едно студио Медспорт, рекърд, с който записахме първи албум. Значи беше скъпо, ние пълните прошници. Имах едно полско фиат, че го продавах за $300. Се рентвах апартамента там, където живеех, няколко стаи на студенти, взех парите напред за една година и всичкото в студиото. И Валю Кита бачкаш тогава хубава работа и той скочи с другата половина и записахме първи албум, като плановете ни бяха да продадем 3000 копия, за да може да си избим разходите, нали? Викам сега, ако ги направим за една година, супер ще, нали? Седиме в студиото и те също издаваха албума. Идва един търговец и ние сме вътре в студиото и вика, тук някакви гумени глави ще не сте пускате, имате ли ги? Те викат, да, имаме. И той ми, колко копия искаш? Той ми 3000. Първата продажба. Бум! И ни направо, какво става, брат? От първата секунда вече бяхме избили всичко. Може да ти годе! Може да ти годе! Като си найс, не става. И трябва да намериш друг начин да вървиш твоя път. Най-вече тази песен сме направили с чувство за хумор. Това песен, между другото, която беше от една пънк група Борс, беше колаборация между рок и рап. Нали? Някакъв неопънк. Ние бяхме STEM вестник. Ние бълъхме парчета, които бяха актуални за деня. Не е да разказваме историята на България или да гледаме в бъдещето. Ние бяхме каквото се случва в България, ние веднага изплюваме парче. И много от тези парчета станаха хитове. При Контрол е характерна шегата, иронията, сарказма, идеята да се подиграем с абсурдния ни начин на живот. Когато има нещо, което ни дразни, винаги го пародираме. Абсолютно всичко. Намираме се на место и происшествието. Тук до мен е Тони инженера Иван Градинаров. Ами, бързата работа, срам за майстора. Да. И извода тогава е следния. Дано реакцията на изпълнителния продуцент, финансовата мощ Денис да не е болезнена. Alice in Chains през 1994-та вадят албума Jar of Flies. Тази обложка с характерните си топли цветове и таинственост и мистика, които внушава, за мен са нещо много 90-тарско, защото ми напомнят именно за детското предчувствие, за вълшебството на живота, което предстои. В същата година албуми издават Pearl Jam, Soundgarden, Stone Temple Pilots и излиза MTV Unplugged на Nirvana.
had to touch feeling, I would lose my soul the way I do. Кърт Кобейн. Просто той не може да се разкаже. Аз не мога да си представя тинейджърство без Кърт Кобейн. Hi, I'm Kurt Loder with an MTV News special report on a very sad day. Kurt Cobain, the leader of one of rock's most gifted and promising bands, Nirvana, is dead, and this is the story as we know it so far. Cobain's body was found in a house in Seattle on Friday morning. He was dead of an apparently self-inflicted shotgun blast to the head. Пресата дори пише, че това е деня, в който музиката умря. I cannot see formulate infinity stored deep inside me. Кърт Кобейн показа през себе си, през музиката си, какво означава изкуство. My girl, don't lie to me. Tell me when did you sleep last night? Той мина отвъд границите на музиката, отвъд границите на текстовете на песни, за да се концентрира в енергията и в характера на това, което иска да предаде. Fuck you all, this is the last song of the evening. И до ден днешен тинейджери преживяват лично смъртта на Кърт Кобейн. Мой любим музикант издава албум през 1994-та, Джеф Бъкли. Боно от YouTube казва за него A pure drop in the ocean of noise. Чиста капка в морето от шум. Има един ореол на чистото, на недокоснатото, на човека, който живее извън света. Prodigy с техния хит No Good подсказват какво предстои в следващите няколко години. Електронната музика ще бъде една нова вълна през 90-те. В 94-та е годината, в която се ражда MP3-ката. Започва лека по лека да изчезва недостъпността на музиката. Ние се превърнахме в едни колекционери на файлове. Друг преход, който ни застигна е, разбира се, триумфалното идване на западния консумеризъм чрез Макдоналдс. Първият Макдоналдс в България е открит в Пловдив. Аз съм свидетел, очевидец на това събитие. Опашка, еуфория. Общо взето, както и в Москва едно време. Беше социално събитие да отидеш в Макдоналдс. Няма никакво съмнение. Идеята за това, че всичко западно е нещо яко. България на четвърто място по футбол в света. На кое място е по рок? На трето. На трето след кои? След Щатите и Англия, разбира се. С какво сме преди останалите? Те по принцип са си само 3 световните центрове на рока. В Щатите, в Англия и у нас. То няма останали. По майтап сме преди тях. Един от най-въртяните клипове по БНТ през 94-та беше кавъра на Притори са планината,
от един френски диджей. '94-та остава в историята като най-щастливата година за българския народ. Никой никога повече не може да бъде толкова непреднамерено естествен, да се радва, да прегръща хората и да ги обича. Отново управляват безподъчни лагеи, които пак повтарят, че всичко е окей. Но главите гласуват, както и преди, оставени без поглед, отхвърлени страни. Политиците отново правят войни, отново има болка в детските очи. Годините минават, нещо ново чакащи, надяваш се живота да се промени. Към бъдеще неясно, човекът се стреми, без дори да знае по кой път той върви.